Ще направим упражнението върху тя да се правят кратка. С това кожа. Изпълнява се последния начин, да се крача на нивото на раменете. При движението надолу имаме по време на навеждане напред и навеждане на тялото назад. Лошото става плътно за ръка и за тялото през цялото време, като пусваме по предната страна на краката. Ръбната остава прав в цялото време, движението и това много бързо бедра става сам. Дишането е движението надолу и дишането е върху.